А, тя всъщност любовта към журналистиката идва оттам, защото баща ми е журналист, той е спортен журналист. Работеше едно време в... Минало е през... От, дали там, партийните работническо дело и така нататък. После през частните вестници, които започват да се появяват през 90-те години. Спомням си, като работеше в 7-дни спорт през 90-те и после завърши кариерата си в Българското национално радио. Но ние, ня, ние бяхме Абсолютно средно статистическо семейство в София през 90-те, имаше периоди, в които нямахме никакви пари, и на фона на това, както повечето семейства, нали? тогава имаше гладни зими, имаше невероятна инфлация, която изяде приходите на хората, имаше фалити на банки, които изядоха спестяванията на моите родители. Наистина, хората от тяхното поколение а, са минали през огромни сътресения. Аз съм родена в края на 80-те години, израснала съм в съзнателното ми детство е през 90-те, беше щастливо. Въпреки, че сме минавали през доста трудности. И също с баща ми беше журналист, пътуваше много по света. И аз това си мисля, че е журналистиката. Ходиш там, срещаш се с известни хора и носиш подаръци. Защото тогава нямаше нищо в България, ние не можехме да си позволим и това, което имаше, но баща ми ходеше по командировки, успяваше някакси да направи така, че да ми донесе барби или някакви хубави дрехи, такива шарени, които тук нямаше. И аз имах някаква много <laughs> идеалистична представа за тази професия. Отделно той нали, тогава правеше интервюта с Христо Стоичков, с някакви световни футболисти носеше автографии и подаръци от тях също, нали, за семейството. И аз си мислех, че това е много яко, а, че ще обиколя света. До някаква степен го обиколих, не чак толкова, разбира се, никога не можеш да видиш всичко. А, но аз тръгнах в друга посока. Реално в момента и спортната журналистика не е това, което беше тогава, за съжаление. Много по-малко има възможност да се. да се пътува, да се правят наистина репортажи всичко живо следи агенции и... Вече това, че всичко може да се следи онлайн, от една страна е добре, от друга страна изяжда с мене най-ценното най в журналистиката, което е репортерството. И така, всъщност от малка записвах с един диктофон с касетка, пишек на пишеща машина и такива неща, защото тогава така <laughs> се случваха нещата и някак си знаех, че това ще работи. Ема ли спомен от трудното детство, който предизвиква най-силно чувство от теб, най-силно вълнение? Във връзка на борбеност, на непримиримост от теб или у родителите ти? А, спомням си през 97 година баща ми и там имаше 97 и 99 година имаше бунтове в Българското национално радио и срещу един от а, директорите, които бяха назначили. Тогава БНР излезе част от служителите, от журналистите. Там излязоха на, на стачка. Но още преди това, 97, защото майка ми беше безработна, в един момент и баща ми беше останал без работа и а, в хладилника наистина нямаше нищо, освен една Ужасна супа от моркови. Много добре си го спомням, защото имало само моркови и нещо си там. Не а... си спомням как. Също време но пък ходихме по протести. Майка ми ме водеше. Сестра ми беше малко по-голяма. Тя 6 години по-голяма от мен и вече ходеше с учениците си. и колко вълнуващо ми се струваше. Беше ужасно студена зима. Бяха спряли градския транспорт, защото и той стъчкуваше. А, и за да отидеш да протестираш на площада, а, ние живеехме в Бъкстон и майка ми ходеше всеки ден пеша през януари месец, за да ходи на протест. А, мен нали, не са ме тормозили чак до толкова, водили са ме, разбира се, и много ми, много ми беше вълнуващо и интересно. А, но тази зима някакси много сериозно ми се е запечатала в съзнанието и ме е научила на това, че а, да, да ценя това, което имам. Съвременните деца, слава Богу, не, не са живяли в такива лишения. Ние като, не всички, разбира се, в смисъл, за съжаление, в България има много хора, които живеят по този начин. А, но при нас това не е било стандартно, просто имаше моменти, в които за всички беше много трудно. За нормалните хора, нали, които по някакъв начин не са. Uh, били свързани с uh, хората от властта или тогава с мафия, мутри и така нататък, защото тогава това беше. Сега са доста по-софистицирани uh, тези хора. Но факта, че съм виждала какво значи да нямаш, ме кара и много по-добре да разбирам хората в момента, които живеят по този начин и да се интересувам от, uh, тех, от техния свят. Тоест да не залитам само по... Силните на деня, да, те са интересни. Добре е да ги държиш отговорни за това, което правят, но М -м М -м а винаги някакси ми е по-интересно да си говоря с хората на, на място. И... и затова обичам репортерството. Въпреки, че съм и... и водещ, не спирам да правя репортажи, защото за мен това е най-автентичната журналистика. Мария, в момента, като майка, къде слагаш границата? На прекалено глезене на малката си дъщеричка и лишенията? А, дъщеричката ми си живее много добър живот. Точно това си говорихме и с а, приятели на тези деца. Тя. Сега бяхме първо на планина, а после на гръцки остров. А, тя живее доста интензивен, разнообразен живот и много приятели. А, има много книги, много играчки, какво ли не още, което на моменти ме дразни. И си говорим, тя е на четири, изключително с мнение, артикулирана и забавна. Но а сега, когато дойде войната и съответно беженската криза от Украина, ние помагаме на... Помагахме, те се върнаха в момента на няколко семейства, включително и на а, две майки с две дечица на по една година. Сара, моята дъщеря, много обича да се грижи за бебета и много си така, влезе в ролята на тях на кака и да ги обгрижва. Тя преди това въобще не искаше да се разделя с играчките си. И аз просто казвам, дай да съберем, да дадем като дарения всичко това, което е излишно. Не, това не го давам, това не го давам, това не го давам. И безкрайно се зарадвах, че покрай тези дечица се научи да дава, да заделяме част от неща за тях. Не ни стари книжки, кукли и така нататък. А, е, продължавам да смятам, че има твърде много вещи. А реално се занимава и си играе с една десета от тях. А, но. Такова ни е обществото. Просто така. Аз смятам, че тя е доста емпатична, доста а, разумна, но. Просто ние е такова консуматорско обществото и много би ми се искало да се науча да аз самата намаля потреблението и това да се наложи като модел в къщи. За книжки никога не отказвам и никога не се скъпя. В момента има невероятни детски книжки. Аз много обичам да купувам книги. Не мога да се науча да чета на, на устройства. Не, че не го правя постоянно, чета новини и материали на телефона си, но предпочитам да чета книга. И така това е единственото нещо, което не смятам, че трябва да ограничаваме, но всичко друго а, би било добре да намалим. Иначе по отношение на човешките отношения ние сме безкрайно открити. Откакто се е появила на този свят, аз си говоря както си говоря с тебе. И смятам, че това изгражда много добра и честна връзка между нас. Когато ние бяхме деца, не беше. Просто тогава родителството беше по друг начин. Родителите задължително трябваше да са авторитети и да се усещат. Аз според мен можеш да бъдеш авторитет и без да имаш а, така... М без да си този, който казва така ще станат нещата, защото аз така казах. Нали? Когато ние бяхме деца, по-скоро такъв беше подходът. И ти в момента по какъв начин го постигаш това? Хем да си приятелка за Сара, хем и да си авторитетна. Еми, то ще видим. Тя е на четири. За сега се наслаждавам на отношенията ни. И това ме кара да мисля, че съм на прав път. Ние си ходим двете на, на разходки, на кафета, на ресторанти. Много е смешно. Тя ми поръчва бира когато аз се чу да чудя какво да, да, си взема, тя... Една биричка си земи. И... <съща> как да не я послуша човек? Не знам. А... Наслаждавам се и естествено, че на моменти човек трябва да скръцва с зъби, да слага граници. Изобщо а... не, не отричам това нещо. Някъде човек напипва верния път по средата, като доста пъти и греши. Всеки се съмнява на моменти дали се справя добре. Също с няма по-трудна задача от тази. Защото когато си си и ти, сам си носиш последствия за глупавите си решения. Но когато има и друго човече, е съвсем, съвсем различно. Имаш много по-голяма отговорност. Аз нямам проблеми да си разбивам главата и съм го правила многократно, но честно казвам, останах доста по-предпазлива. Даже до някаква степен и по-страхлива. Откакто станах майка. В смисъл, но не казвам, че това е в лош аспект. Примерно, съм в планината, аз. Понеже, може би, съм изодия овен и някакси много обичам да стигам до целта. И, примерно, за мен, понеже и майка ми много ни водеше в планината, като деца, ако не стигнеш до крайната цел, било то връх или хижа, си се провалил. И, обаче, примерно, излизате ни черни облаци. И вече обръщам и се прибирам. Нещо, което преди не бих направила. С целият риск ще стигна до крайната точка. Сега в момента си казвам, виж какво, няма никакво значение дали ще стигнеш а, до еди коя си точка. Важното е да се прибереш невредима в къщи, така че колкото и е да ти е неприятно, обратно по пътя. За, за такива неща имам предвид. Не не, че съм станала страхлива, по принцип. В работата ми не съм. Това е интелигентност по-скоро. Да, да, може би нали, да си потушаваш овенщината не е лошо. Но след 30 години някъде почва да се учи. Отстрани изглежда, че приятелска обстановката при вас, познавате се а всичките имате една цел, една кауза. Какво визираш под вътрешната, вътрешната борба в партията? Познаваме се, но това тях първо, хората се променят и второ, че има... Когато решението е... Когато трябва да направиш избор между едно добро решение и между едно лошо решение, избор е много лесен. В политиката много често трябва да направиш избор между две добри решения или между две лоши решения. И тогава всъщност е трудно. Как може да, да избереш между двама човека, които са от еднакво дълго в една организация, имат еднакъв принос или не можеш реално да изчислиш всъщност приноса им. Така че това, от такъв тип конфликти става просто. Трябва да се избере кой от коя лиса да влезе при от... трябва да махнеш човек, който примерно е специалист в една област и има определен принос към организацията или, да, или друг човек, който също има. Това са трудните неща. И в, в момента, в който. в момента, преди да се влезе в Народното събрание, имат такива казуси. Ние, понеже спечелихме по-малко гласове, отколкото очаквахме. И при реденето на листите си имаше определени закономерности, които трябва да спазваме. Това остави много народни представители, които са много. А, така, които аз лично оценя ги остави извън Народното събрание за сметка на други народни представители. И това са много трудни избори, защото ролята на народния представител отстрани изглежда лесна и тя, тя е лесна за хората, които са взели е на готово или, или нямат принадлежност да я вършат по качествен начин, като всяка друга работа. Ако си решил да спиш по време на заседанията в Народното събрание, само да натискаш копчето, може да го правиш. Има такива народни представители. Аз съм виждал как хора заспиват на по време на заседание дори а, или гледат телевизионни сериали и така нататък. Нали, аз не говоря за тези хора, говоря за хората, които са активни. И ролята на народния представител, освен, че изисква изключително много различни активности, като законотворчество, познаването на законите, които се дебатират, за може да участваш активно в дебата. А, освен това, по време на изборите си безработен, реално. С една дума, ние последните два месеца бяхме безработни. След това, ако не влезеш в Народното събрание, ти пак оставаш безработен. Ако той парламент е кратък, ще бъдеш нает на една работа за един месец или два месеца, след което пак си два месеца безработен. Нали? И така някой човек от групата казаха, аз трябва пора да си стабилизирам финансовото състояние, за да мога да си позволя да съм народен представител, защото а, ако ти имаш семейство и примерно, имаш заем и така нататък, като всеки млад човек, то, то е най-хубаво да имаш семейство и заем, като си на 30 години, нали, не като си на 50. И затова според мен изисква една финансова зрялост, възможността да си народен представител. И когато тя липсва, ти ставаш зависим от, от заплатата си в Народното събрание, което което вкарва едно напрежение в работа. Защото повечето хора в Народното събрание, повечето бивши народни представители, които са и по-възрастни, те не са. В... Те са или хора, които са от богати семейства, или са си направили бизнесите, или по някакъв начин са постигнали финансова независимост от живота си. И в Народното събрание това, което правят, е да се фокусират върху определени цели, които те имат. Първо те защитават интересите на конкретни групи. Така че това е това е трудното в... Има едни периоди на... постоянно има периоди на несигурност. Аз откакто съм в Народното събрание, няма един ден да съм бил сигурен в какво следва днеска. И това е много И така се чувствам и сега. Аз първо не бях сигурен когато ще падне правителството. После не бях сигурен когато ще ни освободи президента. После, окей, имахме един месец почивка, но след това идват избори. Ти не знаеш, ще влезеш ли, няма ли да влезеш. Преключиха изборите. Изборите минаха преди една седмица. Днеска е петък, днеска до 6 часа, докато не се внесе а, чисто формално документите, които трябва да, да кажат, че аз влизам като народен представител. Аз не съм сигурен дали ще вляза като нормален представител. Освен това, а, и тази несигурност създава една много добра среда за себе си да изградиш други качества в себе си, които ти като човешко същество някакси едно от стремежите ти е стремежа за сигурност. И това те кара да, да си създаваш други неща, във, във, във които, да, в които да си убеден. Примерно, усещането ти за благодарност към хората, или способността ти да усещането ти, че ти можеш да се справиш, когато и е да е ситуацията, или да се средоточи върху семейството си и да кажеш, аз може да съм народен представител, или може да не съм народен представител, обаче семейството ми е семейството ми и аз то ще е с мен. И това е много хубаво, защото реално. Това привидно усещане за сигурност в живота, то е много измамно. Ти ако си на работа някъде и си мислиш, че, че винаги ще бъдеш на тая работа, нали? човек доста често пада в тая ситуация. Наемате в частна фирма, ти си работиш там и си мислиш, че ще работиш там за Някак си не се замисляш, че може би след една седмица ще се случи нещо и ти повече няма да можеш да работиш. Така че аз го приемам, това да си народен представител, като една такава свръхинтензивна ситуация на несигурност, която ти, ти позволява да, да формираш устойчив, други устой в живота си, които да са независими от работата ти среда, защото работата среда на народния представител определено е много несигурна. Ето сега ние не знаем, ще има ли сега правителство, колко време ще се приема ли бюджета, ще приема ли законите по ПВЛ, няма ли да ги приеме, герб ще сформира ли правителство, няма ли да сформира. В смисъл, това всичко са ни въпроси и някакси. Много често, когато ни задават въпроси медиите, те, те очакват да чуят отговори от нас, които ние нямаме. И то някак на човек му е много странно да, нали, да възприеме, че ти всъщност ги нямаш тези... Те си мислят, че има някаква голяма конспирация и че хората знаят отговорите на всички въпроси, обаче не ги казват. Ами не, не ги знаят. Наистина. Не ги знаят и те не са ясни. Да, безумно е, че живеят по този начин и ти не знаеш не ето днес в 11 часа имаме пресконференция, 11.30. Тя в момента тече пресконференция, нали? И на нея могат да се... Една дума може да промени много нещата. И така. Искрена въпросните качества, които каза, които ги търсиш извън народните представители, ти не си ли ги сградил в миналото по край предприемачеството и е скрел, тъй като и света на предприемача е несигурен. Вие в началото сте имали няколко идеи преди да стигнете до финалната версия, след това самото развитие на компанията. Да, е Скрал е интересен проект. Аз а... веднага. Същност, причината да се занимавам с собствен бизнес беше, че нямах изградени качества, които да ми позволят да, да бъда служител. Човек, за да бъде служител, според мен трябва да осъзнава. Своята роля и да няма нуждата постоянно някой да го валидира и да, да му показва, че той е важен. Аз, като всеки човек, си имам моите дефицити на характера. Един от тях беше постоянната нужда от някаква валидация, която се изразяваше и чрез амбиция. И по-скоро, че аз, примерно, съм бил отличен ученик и в нещата, които съм правил в живота ми, винаги съм бил със състезателен дух. Искал съм по някакъв начин, имал съм амбицията и желанието по някакъв начин да, да побеждавам. И после като, като почнах да работя, видях, че всъщност някакси не ме устроеваше да бъда просто един от хората, които правят нещо. И това ми пречеше и да бъда добър в работата си. А като не бях добър в работата си, хората не искаха да работят за тях. И това, че хората не искат да работят за тях, водеше от това, че аз се сменях често работите. Не знам, може би е нормално, нали, за моите хора в началото да се... Някакси има едно... Има една липса на познание какво означава да си добър служител. Че... Една компания иска ти да бъдеш и... Не знам дали се е случило на... на теб и на други хора, които работят, че хем искат да си много активен, обаче не е прекалено. И, нали... Хем искат ти да се развиваш, обаче когато станеш добър в едно нещо, си много удобен там и не искат да те сменят. Много, много, пъти съм чувал, примерно, някой, аз съм работил в кол Има хора, които са били агенти по 5-6 години. И ти като станеш много добър агент, а, и после назначават някой, вместо да този агент да, да стане шеф на екипа, те приназимат външен шеф на екипа или дори взимат нов агент, който е на по-голяма заплата от него. И някакси тя, самата роля на работодателя е той да си, да си, намалява риска и да си намалява разходите. И естествено, естественото усещане на един работодател е, че щом ти си свикнал да работиш за 2000 лева за него, защо да ти дава 2500 лева? Обаче човек, който влиза в компанията, той ще го вземе примерно 2500. И така нататък има си едни закономерности в работата, в самата структура на взаимоотношенията в работа, която ам, ограничава някакси възможността хората да, аз, лично тогава ги чувствах като ограничаване на възможността ми да, да, бъда свободен. Но то беше лъжовно това действие, това усещане според мен, защото човек може да... Свободата някак си лично усещане. Ти може да... Има и хора като, не знаем, много те са известни, много и нобилови... че ти може да си в затвора и пак да се чувстваш свободен. Нали, то някак си усещане. И аз се чувствах недобре, неоценен, немотивиран и несвободен на работа си. Затова започнах да, да се занимавам с когато започнах да се занимавам с предприемачество, обаче осъзнах, че в началото се чувствах автономен, така да го кажа, в действията си, обаче ти пак не си автономен. Седна авто, автономността, като свободата, също е усещане. И той някакси способността ти да разграждаш определена ситуация на, на по-малки неща. Да кажем, ако ти днеска можеш да решиш в деня си, ако, ако, ако днеска нямаш никакви работни ангажименти и, и семейни ангажименти, и никакви ангажименти, ти си цял ден свободен. Имаш а, на разположение, да кажем, 14-15 часа там, докато си буден. И, и може да кажеш, ето аз съм свободен. Никой не ме ангажира с нищо. Но ти всъщност може пак да ходиш на работа, да имаш дете и много, да, имаш, да имаш супер много ангажименти и пак, и пак да и придобиеш тази, да, да, се чувстваш свободен в избора си. Да кажеш, ето аз се избирам да съм детето ми. Избирам да го закарам да на разходка. Избирам да отидем да играем заедно. Така че, свободата е усещане и предприемачеството не ми помогна да се чувствам по-свободен. Напротив то, то ми показва всъщност, че, че аз пак се чувствах за, за, затворник в, а, или пак, пак се чувствах немотивиран в един момент, не автономен, неспособен да правя каквото искам, защото реално, когато си предприемач, а, основната, тук ще направя на крачка в и ще кажа, че аз си мислех, че като стана шеф на себе си, ще си бъда, ще, нали, ще бъда свободен. И това се занимавах с предприемачество, обаче разбрах предприемачеството, че тогава всички са ти шефове. Като си на работа, примерно работиш в HP и си от 9 до 5. Или от 9 до 6, или от 9 до 7, или колкото и да стоиш. Ма в един момент си тръгваш от вас, прибираш се вкъщи и има разграничение личен живот работа. В ретюрмователството няма това. Ти си човека, който прави всичко. Когато. каквото и е да. Нали по-особено, когато стартираш бизнеса си, каквото и е да се случи, ти си отговорен за всичко. Служителите ти те търсят за всяко нещо, клиентите те търсят за всяко нещо и ти ставаш абсолютно независим и несвободен. Ти ставаш най-независимия и несвободен човек. И аз видях всъщност в. защото компанията доста дълго тя ще съществува, аз видях, че всъщност предприемачество не ме направи свободен. И в един момент разбрах, че за да се направя свободен, трябва аз да реша, че съм свободен, независимо какво правя. И тогава се освободих всъщност от... Тогава станах свободен. И то стана скоро. И за мен прехода от политиката към предприемачество беше много важен, защото аз си мислих, че предприемачеството е изключително, понеже там съм работил денонощно и без почивни дни. И то. Съм... И то не защото работата го изисква, а заради моята неспособност да делегирам. Седно ти в един момент стигаш. Твое... Ти си мислиш: ами това днеска е, това не... става нещо, казваш, това ще го свърша аз, и това ще го свърши, и това аз, и това аз, и това аз. И накрая те. Когато расте бизнеса ти. М така се получава, че в един момент твоята способност да, да, да вършиш неща, надминава Седна... Задачите, които ти идват, надминава способността ги да, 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 да ги решаваш и почваш да, да оставяш нерешени задачи. И това много, и страшно много те изморява, то ти чупи взаимоотношенията с хората покрай тебе, защото ти а, не можеш да... А, в неспособността си да делегираш. Тя идва, според мен, от липсата ти на доверие. Ти не можеш да формираш доверие в това, че хората ще вземат правилни решения, не им се доверяваш, не им даваш автономност да вършат решение и те почват всеки нов твой служител ти става като по някакъв начин като, като не като помощника а ми, като едно тегло, като, един, като едно ремарке, което ти трябва да дърпаш. Защото ти го вземаш да работи за теб, примерно да ти прави маркетинга, обаче той не може да ти прави маркетинга постоянно, защото ти не му вярваш и той трябва да те пита за всичко. И той като трябва да те пита за всичко, ти правиш обаче, ти се, ти се занимаваш и с производство. Аз с буи, нали, ескрева фирма, която произвеждаше буи. Ти се занимаваш с производство на буи и с печатането на етикети, и с лепенето на етикети, и с пакетирането на буите, и с логистиката на буите, и с обслужването на клиентите, които взимат, и с разписването на съдържанието, инструкцията за боядисване. И всичко, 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 то всеки един бизнес, като и да е, си има стотици хиляди дейности. И ти, ако ги правиш сам, никога няма да се справиш. И така, в един момент това много изморяваше. Но пък после разбрах, че, че това е било естествения път към Народното събрание, към политиката, защото разликата в и политиката и предприемачеството са много, много ангажиращи и имат изключително голям обем работа. Разликата в политиката е, че не си анонимен. И ти днес като влязах, каза, че съм се обляка много елегантно за, нали, за такъв тип разговор, който е без камера. Ами, аз откакто съм народен представител, единственото време, когато излизам не е с риза, е когато ходя да тичам. И когато си, когато си представител на народа по някакъв начин, всички очакват от тебе ти да си елегантен. То това е част от. Това е, това е разликата. Когато си предприемач, може да ходиш в... с тениска, както си искаш, защото ти си си единствените хора, пред които отговаряш, са клиентите ти и служителите ти, които има един такъв образ нали, на леко небрежния човек. Народният представител има други очаквания към него. Ти, ти ставаш публич, ня, някъв, губиш а, анонимността си. Разпознавате на всякъде магазинери, хората по улицата. Някои хора те, те виждат, заглеждат те седнат, те познават, не, не, се сещат кой си, защото нали, всеки човек той е ограничен спрямо аудиторията си но те се, се някъде са те виждали и така, даже им е интересно, аз съм бръгнал на морето като бях. Една инсервитор ми вика, ама ти си много познат от някъде. Я за помам, аз съм, тук съм израснал, може да съм се виждали, нали, знайки, че сигурно ме е видял някъде другаде. Но това е, това е много плашещо, че ти не можеш примерно да отидеш и да се напиеш до безобразие, ако, ако, това, ако това, ти харесва да го правиш. Мен, аз не съм човек, който по принцип се напивам, но сега като ми е, някакси си чувствам, че ме е забранено, даже ми е някакво... Чувствам се ограничено това. Че... Така че, дали се занимаваш с предприемачество, с политика или с което да се занимаваш, важното за мен е ти, да се... ти как се чувстваш и да, да работиш върху собствените усещания. Защото ам... вярването, че... че това, което правиш, ти пречи да си нещо, е грешно. Ти си пречи да си нещо. Каквото и да правиш. Можеш да. Наистина можеш да, да чистиш кофите, или може да чистиш улиците и да си най щастливия човек. Мири при теб, нещата си идват на място, рано или късно. Ще резюмираш накратко историята на слушателите, които не са чували за теб или не са чули историята, да се убедят и те да видят защо толкова. Ти се възхищава. А, а коя е история? Моята ли? Да. А, а, аз пак блокирам, като трябва да кажа извод от мен. Някакъв. А, за, за успеха ли? Не, история на кратко на живота ти. Това през което си е преминала. М да, а, ако би могло да бъде на кратко. Има различни видове деца. На едните и всички деца са еднакво щастливи, еднакво нещастни. Да започнем от там, че какъвто и да е родителя, детето като порасне има нужда от психолог. Никога няма перфектен родител. И аз не се смятам сега като родител за такъв, за перфектен човек. Но има няколко вида родители. Едни те са, които вярват на децата си, поощряват ги им казват им ти си супер и ти ще станеш ще стане от човек от тебе, да се вика. А, и други, които казват, които са реалистите, като моите родители, които са ме пазили от прекомерни надежди и мечти. Защото аз бях много склонна да мечтая. Много склонна. Аз и за децата си много мечтаях. Например, аз много исках да щерявам да стане астронавт. Тя до ден днешен ми се подиграва Лори. Надявам се, че слушаш този подкаст. Знам, че се усмихваш. Дори онзи ден скоментирахме с нея как... Пусто е ми избърна мечтата да работи в НАСА, но а, както мечтая за тях, мечтаях и за себе си, за много гръмки неща. И родителите ми са искали да ме предпазят от разочарования, най-вероятно. И затова пък и аз бях в толкова малко общество, а, че тези мечти изглеждаха на лудничеви, защото никой не, не мечтаваше за НАСА или пък за телевизията тогава, която беше моята НАСА. И те ми, те ми казваха, виж сега, това няма да стане. Дай да си насочим усилията към неща, които можеш да постигнеш, защото ще мине много дълга част от живота ти, в която ти ще се опитваш да, да се бори с вятърни мелници и накрая ще осъзнаеш, че си загубила само времето си и наред това с мечтите си, че си загубила и мечтите си. Дай да загубим само мечтите ти, без да губим времето ти, <сък> каза моят практичен баща. И от сутрин до вечер аз чувах как няма да стане. Това, което аз искам, няма да стане, а именно да започна работа в телевизията. Била съм твърде малка, времето беше зрял социализъм и до телевизията стигаха, според баща ми, само умните и красивите, каквато аз не бях, според него. Обаче. А, аз мятах, че до телевизията стигат различните и непримиримите. И смее, смеех да, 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 да не спра да мечтая. Това е което трябва да запомнят а, слушателите от този разказ. Най-големият ви страх трябва да бъде този, ако си позволите да изгубите мечтите си. Само не допускайте това. Само не изоставите мечтите си колкото и налудничави да са те. Щом сте си позволили да си го помислите, значи е възможно да стане. Господ ви дава тези мисли не на празно. Той има велик план за вас. Бог обича всеки по еднакъв начин. Нищо, че той може да е пастир или може да е цар. Господ обича еднакво и двамата. И всеки, всеки му дава според възможностите му. Той от пастира няма да иска да стане цар. Но пастира трябва да знае, че ако му е минала през ум възможността да стане цар, значи тя е възможна. Защото Бог е допуснал всичко за всеки. И аз не спрях да мечтая, което е толкова странно. Не, че после не се отказвах на няколко пъти от тази мечта, защото наистина трябва да ти израстваш, порастваш по някакъв начин. И разбираш, че, че си слаб, че не можеш, че не знаеш. Обстоятелствата също те смачкват. Срамът те смачква. Ти разбираш, че... Да, с онзи пял клин, с който бях облечена тогава и с белите лачени обувки, които не бяха никак подходящи за горнището на пижамката, с която бях облечена, ти виждаш го в погледа на околните, че не си за там. И тогава си казваш, добре, по-добре наистина да съм разумна и да се откажа. Но не знам, Бог ме е зарадил с много огън, с много искри. И една, дори да огасне, винаги се запалва друга. И, и пак пламва, пак пламва. Не, не оставите мечтите си, хора. Път е често е а, несправедлив, труден. А, бурите те поглъщат за момент, но нали, затова пък Бог ти е дал сигли да плуваш или пък ти препречва клони, но пък ти е пуснал и дърво по реката и може да се качиш и да си направиш сал. Използвайте всяка възможност. И не се възгордявайте. Горделивия човек е срам за родителя, за близките, за всички. Не се възгордявайте от постигнатото, защото това може да ви... А, постигнатото може да ви служи за... само за лодка да отидете до следващото място, а не за а, шезлонг, на който да се облегнете и да си кажете, ох, добре, аз вече ще си почивам. Няма вече ще си почивам. Идва следващото, което трябва да се направи. Само така става успех човек. Вчера почетох една мисъл на Арнолд Шварценегер, когато също следвам, естествено, в Инстаграм. И даже си го шернах на стори. Никой успех не е постигнат с ръце в джобовете. Няма как да стане ако, ако стоиш. И ако сега татко беше жив, щях да му кажа, а, няма да, нямаше да стане, ако бях мързелувала. Ти ме научи да работя и затова стана. И нищо, че тогава аз трябваше да събирам сено или тютюн. Онзи ден ходих в Пампоро и с три приятелки бяхме и аз леко намалих на един завой. Аз шофирах. И те си говориха нещо двете, пък аз изчаках да си свършат мисълта и те ме питаха защо така забавих. И аз казах, Защото исках да ви покажа тази планинка. И те се обърнаха и гледаха и едни хора събираха сено на нея. И аз казах, тук съм била аз на тази планина, аз събирах сено през лятото, за да мога да отида на море. Та татко ме научи да работя, татко и майка ме научиха да събирам сено, да ставам в 5, в 4.30, в 5 и да знам, че деня започва рано. И сега не ми е никаква драма да стана в 6, за да започна днес и да, да работя. Когато си научен да работиш, а не да мързелуваш, успеха неминуемо идва, ако се стремиш към него. Просто ти си осигуряваш по-дълго време, чисто практически. Си осигуряваш по-дълго време, в което можеш да твориш, или да си със себе си, или да гледаш филми, или да четеш книги. Та това е най-ценният урок. Мечтите са възможни, когато работиш безотказно, не за тях, те често те напускат, когато работиш. Не, не си казваш не честно, те другите са го постигнали лесно. И когато имаш а, ролеви модел, който да следваш. Сега аз не мога да кажа, че съм имала нещо повече от опра, той по-голямо от нея няма, все още за мен, поне. Но тогава нямахме много модели, нямаше къде да ги виждаме. Но да, за опра всички знаехме. И дори само тя ми е била пример каква искам да бъда. И просто си го следвах. Този пример и толкова, толкова просто. Мира, аз не се бях замислил за причината, поради която родителите казват на децата си да не мечтаят. А, това ли смяташ, че е тя, за да ги предпазят от евентуален провал или несбъдване на мечтата? Ами, надявам се да е тази, защото тя е романтична причина. От днешна гледна точка така я виждам. Надявам се да не е била друга. Нашите не ми вярваха. Пък и аз не бях дете, което изглеждаше надежно. За да ми вярват. Аз бях много лошо дете. Много непримиримо, наистина. Аз непрекъснато бягах от детска градина, бягах от час, бях от момичетата, които организират всички бели и лудости в училище, като горене на дневници. И така, не, не, бях дете за пример. Така че нашите... Какво да вярваш на такъв дивак? То трябва да гледаш да го спасиш, просто да е поживее още малко, защото правих налудничеви неща за времето си. А спомням си, че си бладисвах косата с червило, защото нямах. Нашите не ми даваха боя за коса и аз си я бладисвах с червила. Била съм цветна на тези години. Намаляваха ми поведението непрекъснато. В същото време бях добра ученичка, особено по литература и нямаше как да ме изключат. То само това не направиха, защото тогава имаше такава дисциплинарна мярка, като не си наред с всички, имаш да речем маникюр или си с по-дълга коса, отколкото е позволено и ти намаляват поведението. Имах гаджета, пък това пак беше така. Пък аз си ги показвах, те другите ги крият, те, те имат, те имат повече от мен, обаче те ги крият и изглеждат примерни. Пък аз викам, няма, аз имам си гаджет, ще си го покажа. А комунизма не допускаше да си показваш чувствата и гаджета на на видни места. А, така че какво да ми вярват нашите? Аз не съм била дете с, за вяра. Аз съм била дете с вяра. Имери, ти спомена труда, на който са те научили. Ти в такъв случай по какъв начин възпитаваш децата ти в а, момента, тъй като и времената са различни. Вчера изслушах едно участие на един бивш футболист на Манчестър Юнайтед и той това каза, че в миналото хората като че ли са били с по-твърд характер и са били готови да понесат допълнително и труда и тренировките, докато в днешно време футболистите не са такива. Склона съм да се съглася с този човек. Защото ние наистина имахме трудно детство, особено децата на прехода. Не, аз съм по-рано дете, но все пак 90-те години. Децата на 90-те, ние направо шока беше голям. Аз бях ученичка, когато падна режима и ти и трябваше за едно денонощие да се станем други. Защото аз учех машинопис, само си запомни въпроса да не го забравя отново, но ние аз учех по десетопът, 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 десетопръсния метод да пиша. И когато учиш по този метод, ти не трябва да гледаш в ръцете си, а трябва да гледаш на страни и да четеш. Тоест аз съжалявам, че не сме във видео хората да видят, но, но ти пишеш с ръцете си, а главата ти е насочена на страни, откъдето ти четеш текст, който трябва да възпроизведеш чрез пръстите си. Очите ти виждат текста, ръцете ти го пишат без да гледат. И тези текстове, които ни даваха, бяха а, във възхвала на то Живко. Виж как е минавала пропагандата, дори че през учениците, през децата. Аз съм била дете, 8, 9 клас, които, които съм чела за партията. Неща, които не разбирам и ме отвръщаваха. Защото не разбирах, защо трябва да не пишем да речем Хайтов дори тогава, който беше много по-модерен от сега, или Вайло Петров, или някой книги, или Елим Пелин, или Йовков, или който щеш, само да не е на партията текстове. И ние пишехме, и те тези текстове общо сето са думи, които ти не ги осмислиш, и гледаш да пишеш, просто за да се тренираш писането си. А, но така или иначе, такива бяха текстовете. Когато падна стената, ние на следващия ден трябваше да сменим текстовете. Това, това, вече не беше вярно. Но на теб ти е нужно някакво време да го проумееш, да кажеш, Господи, всичко това е било една огромна лъжа. И трябваше да заживеем в новото време. Представяш ли си какъв шок изживява? Не, на вас ви е много трудно да си представите, но това е наистина емоционален шок и много не знаеш къде е истината. Много хора провалиха животите си именно заради това, че не можаха да се намерят в новото време не знаеха как се прави бизнес, лъжите ги затиснаха от запад, дойдоха много а, гурута, които казваха как се правят бизнес, изникнаха първите финансови пирамиди и така нататък. Но да, ние бяхме научени на много труд, който сега в желанието си да не оставяме децата си да страда така, както сме страдали ние в кавички страдания, разбира се, да не минават по този труден път, ние им го спестяваме. И това е огромна грешка. Грешка, която и аз допускам. Но няма как да не допускам. Аз осъзнавам, че направо не мога да си представя, че бих допуснала децата ми да минат по моя път, за да станат хора. Аз се надявам, че техният път, за да станат хора, е друг. И да, той минава през компютрите, вече инструментите на труда са различни. Те не са лопати и кирки, не са игли за низане на тюн. Те са клавиша на компютър. Давам си сметка, че времето е различно, но и не знам как, а, кои инструменти да използвам, защото много ми е важно да станат хора. И, но не вярвам, че това непременно минава през градината и лопатата. Не знам къде е истината, не мога да дам съвет за това. Но да, ние бяхме, ние бяхме в едно сурово детство и много сурова младост, много сурова. Падането на стената доведе до такава отчаяваща беднотия. Такова ужасен срив на да дори на ценност на система. Получавайки свободата си, всъщност ние си давахме най-реална сметка колко много струва тя. За много голяма част от хората загубиха младостта си, защото подтапяха потапяха всичките си грижи в алкохола. А не, не, давайки си, мисляйки се, си, че ще удавят грижите в алкохола, той просто мокри грижите. Той не ги удавя. И много хора са загубени от това време. Искрено съм благодарна на Бог, че аз не съм от тях. Аз просто много бързо се адаптирам. Аз се адаптирам в новата среда. Аз прозрях възможностите на новото време и започнах да, да направо като подводница. Влезах в това време и много бързо плувах, въпреки, че не мога да плувам. В него. Та днешните деца, да, определено и моите не са научени на този друг, на, на който съм научена аз. Но като че ли, в крайна сметка, дори генетично това, което съм им предала, като че ли се е предало и на тях. Пък и примерът е много важен. Примерът е много важен. Начина по който живее родителя. Дали детето ще го вижда как сутрин пуши цигара, родителя, или как чете непременно според мен това се отразява. Детето също би било по-склонно да посегне към книга, отколкото към цигара, ако родителя сутрин чете, не пуши. Вечер е същото, ако ти бързаш да се върнеш от работа, за да направиш салатата и да си сипеш ракията и да почнеш да псуваш всичко и всички наред, как тия по телевизията са тъпи, прости, кой ги е сложил там, грозните, бели, стари, Правителството са нендерталци, които не знаят как се управлява една държава. Ти, видиш ли пред ракията си, супер и ще оправиш всичко, ако на теб ти се даде. Детето също ще е такова. Но ако ти се върнеш от работа и си готов да му разкажеш случките, които ти се случили днес с възхищение и с а, а, желание да ги обсъдите, неминуемо и детето, вероятно, ще стане такова. Аз вчера в работата си, понеже новата рубрика на Татьяна Орданова в отблизо моето предаване е всъщност заглавието на книгата ми което пак за първи път сега казвам. За първи път го казвам. Защото аз нарочно много сложих в рубрика, за да не ми го вземе някой и да не го забравя. Често ми хрумват заглавия, които забравям и остават някъде. Там или ги трия, ми струват много глупави и така. Но за сега много ми харесва това заглавие и го сложих като именно рубрика Хора сред другите. Така за сега се казва книгата ми. Та в тази рубрика, в моето предаване, за това, а то си авторско и затова вътре всичко гледам да е оригинално, вчера говорихме за едни затвори в Боливия които не знам дали си чула за тях това, са, това е единствения затвор всъщност в света, в който а, затворника отива заедно с семейството си Самия затвор има вътре правителство, има улици има собствени правила на живота това е като а, град в града само че затвор в града изключително интересно бих ти го изпратила като линк да го видиш интересно познание добих вчера аз също не знаех за този затвор разбрах го от собственото си предаване което е вау и а, когато се върнах вкъщи бях много-много-много уморена, много, много ефира изтощава много, още повече, че вчера имахме още един запис, защото покри изборите, освен живи ефир, след това записахме още едно предаване за наложи се така и бях наистина много изморена, просто физически само си казвах, господи, само 5 минути още да постоя, защото трябваше да извеждам кучета и още сто неща, които трябваше да направя и се върна си на ми. Беше ходил да си купи учебници за новата учебна година и, и аз го викам, седни за малко при мен, седни да те видя, че съм се затъжила и да си поговорим малко. И, и той седна, гушна кучето и викам, искаш ли така си гушнал кучето? Имаме 5 минутки очевидно заедно, рубриката новата е 3 минутки, искаш ли да ти я пусна да видиш какво направихме? имам нова рубрика и му я пускам и той казва, а, съм, те, младите още не гледат телевизия. Нали? Това за тях да пуснеш нещо по телевизията е... Не, ако същото нещо го видят в YouTube, биха му обърнали внимание, но по телевизията не. И той обаче остана, защото това са три минути. Той видя и казва, аз не съм чувал за такова нещо. Как така? Вярно ли е това, което да не си си го измислила, защото и децата ми също познават моята н... така широко скроена мисъл и фантазия. И си обсъждахме с сина ми затвора в Боливия. И смятам, че това също е добър пример. Да говориш с децата, а не да ги назидаваш. Не да... Разбира се, че аз вечер мога да му кажа изкъпи се, изми зъбите, среши се, служи чехли, облечи се, всички управи си леглото. Нали? Но освен тези неща, които родители има като изисквания към децата си, може би най-важното очакване от един родител е той да общува с детето си. Според мен само това е верният подход. Но още няколко години ще ми трябва да ти кажа дали съм права. Ако отгледам го деца достойни също за пример, макар да не са така непримирими, както бях аз, значи моят подход е верен. Но нямам още доказателства за това, не знам. Мира си от други съм чувал, че личният пример е най-важен и ти във връзка с това го изпълняваш. И като споменавам писането на пишещата машина и текстовете, които сте чели това, че нещата дори да не сте ги осмислили и са останали на по-съзнателно ниво в вас. Също е било и с родителите, които са ти казвали, че не си подходяща за телевизията и че си глупава, за да мечтаеш такъв тип неща. И след това си преминала през толкова много препятствия, които един. Не толкова борбен човек би се отказал. Кое в теб е наделяло да продължаваш да вярваш и да следваш стъпките, въпреки първоначалните неуспехи, а не да повярваш на думите на родителите си? Книгите. Книгите ме промениха. Книгите ми даваха да вярвам. Защото в книгите. четях за. четях за светове които исках да видя. И нямаше друг начин, освен чрез действие. И това да, да, да повярвам, че мог, мога да мина по този път. Исках да видя тези светове, исках да преживея много неща, които знаех, че няма как да се случат на село. И няма как да се случат, ако аз не ставам. А, също така, вярата в Бог. Още тогава, аз изпълням, баба ми е говорила... Че нали, за молитвата, колко голяма сила има, за вярата в нея също така, защото и дежурната молитва, която е между другото, не е това, което може да доведе до, до желаното сбъдване. Просто с книгите ми отвориха свят, който аз исках да изживея. Видях колко интересно може да бъде, колко велико може да бъде. А, а аз обичам телевизията много, освен книгите телевизията, аз я гледах телевизията и виждах, че тя се прави от хора които са хора също със своите възможности и просто не знам, обичах телевизията много я обичам телевизията до ден днешен тя е моята радост и тъга моето разочарование и възхита моят провал и моят успех телевизията е всичко за мен и понякога ми е майка, понякога ми е мащеха, понякога ми е семейство, друг път ме оставя сираче, понякога ме изоставя, друг път ми дава усещането за абсолютна пълнота. Не съм грешила, когато съм мислила, че телевизията е моето всичко друго, защото всъщност след, след като се домогнал до тази своя мечта, това ми даде увереност, че а, битката си струва. И оттам нататък продължиха битките да правя филми, да правя такива репортажи, които изглеждаха неприемливи и, и безмислени за времето си. Защото когато започвах отблизо, основната идея беше, а, и такъв беше и слогана, само добри новини. Това ми беше слогана. Само добри новини. И тогава управляващите на телевизията ми казаха, виса, няма как да стане това предаване. Аз през целия си живот чувам някого, който да ми казва, няма как да стане. Любимо ми е това и чакам вече само да го чуя. И аз си казах, ми, ще видите, че ще стане, защото вече веднъж бях показала, когато ми кажат, няма как да стане, че става. Всичко може да стане. И за това и за предаването им казах, доверете ми се, дайте ми само една година. Аз ще докажа, че това може да стане. Че мога да пълня един телевизионен час само с добри новини. И, и това стана. И, и, и това става вече 12 години. И ми става все по-лесно и по-лесно да го правя. Защото става, бе, става. Всичко става. Вие максимално леснявате с контактите в началото за с останалите. Мисията не е именно такава да развива предприемаческата култура. За това ли е важно, за което спомена за развитието на държавата и да се... Абсолютно. Да М нивото на така предприемаческа инициативност в България като цяло е ниско, така че Една важна част от един важен стълб от нашата мисия е именно да разпространяваме предприемачеството като альтернативен кариерен път, който не е толкова недостижим и труден, доколкото имаш правилния начин на мислене и правилната среда, която да ти помага. А, аз съм се убедила и както вече не веднъж споменах, за мен средата е ключова за развитието на един човек. И това го казвам от личния си опит като човек, който до, до 26-та си година е имал една среда и оттам нататък вече тръгвайки по пътя към би uh, предприемач, ако щеш, съвсем uh, всъщност средата е тази, която го преобразява. И като човек, и като разбиране, и като стремежи, uh, и като професионална реализация. Така че аз съм живия пример и съм много щастлива, че така се реших на времето да преследвам една налудничева идея и тя ме отведе на, място, на което искам да бъда и бих останала за винаги. Добре, Креми, да продължим темата. една крашка назад, тогава да се върнем. Ти си от любимец и се говорихме в предварителния разговор, че не се определиш като амбициозно дете и сподели вече, че до 26-та си година си живяла... Посредствен живот. Посредствен <сък> това, е, това е което използвах и можеш да го използваш, да, абсолютно. В моите очи не е толкова посредствен, тъй като от uh, любимец идваш uh, след това в uh, София, завършваш университет... Uh, вземаш хубава работа в Хилтън, постепенно се развиваш. А, та, дай първо едно определение за посредствен за теб. Може би го наричам така, защото го сравнявам с сегашния си начин на живот и всъщност това, което ме мотивира в момента, средата, в която а, се развивам, хората, с които работя, не че хората, с които работех в Хилтън, не са били изключително вдъхновяващи и, и хора, от които можеш да учиш много, Uh, просто в момента виждам как за мен, за всяко нещо, което правя, за мен е важно да има някакъв по-голям смисъл и някакъв, някакво въздействие, което аз да мога да видя. Uh, въздействие върху живота на хората, върху това да, да, да подобрим и средата, и възможностите за младите хора. И, и това го правим при всичките си програми. И всъщност, нали, когато си част от една голяма корпорация, е малко по-трудно да видиш, всъщност, резултатите от твоя труд, как изглеждат. А, или поне, нали, от моят скромен опит, който действително е скромен, тъй като, а, е, освен Хилтън, съм работила две лета в една бижутерия, в първи и втори курс, след това пет години работих в Хилтън, в различни отдели. Но действително, моят корпоративен опит е доста ограничен, така че нали, не, не мога да кажа а, така да имам а, представителен отговор, но със сигурност виждам нали, по много различен начин как ми действа работата в момента и как я възприемах тогава. А, така че за мен това е много ключова разлика. Но да, нещо, което ти спомена м е ранния ми, ранните ми години. Всъщност, аз съм родена и израснала и завършила гимназия в град Любимец, където има една единствена гимназия, без някакви специални профили. А, тогава бяхме... А, и клас, нямаше нали, ня някакви паралелки, такива неща. Учихме едно и също. А, и всъщност, аз имах голямо желание да уча в езикова гимназия, но родителите ми тогава решиха, че така, ще си ме задържат колкото се може по-дълго време до да себе си, тъй като брат ми беше студент, ние имаме голяма разлика и реално варианта беше да отлети другото птиченце от гнездото, както казвате, или да си остана максимално дълго а, при тях и не знам дали от гледна точка на това, че на моята безопасност, на това те да имат контрол върху това, което ми се случва и да са спокойни за мен. Но така или иначе, оставайки в любимец, те подсигуриха възможно най-доброто образование за мен отвъд училище, тъй като в училище, особено часовете по-английски, не се случваше много. Затова пък аз от седми клас ходих на частни уроци индивидуални, след това групови, така че аз до 12-ти клас, до завършване си ходих и си усъвършенствах английския. А, ходих и на уроци по математика и по български, така че смея да кажа, че така от моя випуск аз бях сред отличниците. <laughs> Нескромно, макар и да звучи, но от друга страна бих казала, че не беше особено трудно да бъда. А, и да, общо заето, докато се чудех как, как да продължа след училище и всъщност бидейки затворена в м, една среда в град Любимец, която изобщо почти не предлага възможности за прекарване на свободното време или за развитие на някакви интереси, всъщност единственото, което можеш да правиш в Любимец, или поне по това време беше така, беше да от гледна точка на спорт, да се запишеш на волейбол, футбола, но той за момчетата, и на народни танци или модерен балет. Това бяха абсолютно, изчерпваше всички възможни извънкласни занимания, което нали, много трудно може да ти отвори кръгозора към нещо интересно или към да развиваш някакви ценни умения извън училище. Uh, и общо взето към този момент, когато разговарях с баща ми, тъй като дали, за мен той е големия авторитет в семейството. И той ми каза, ми в момента е престижно е да си да завършиш право или економиката. Избери си. Uh, и така, аз избрах економиката, тъй като математиката ми беше силна, географията също uh, ми беше любим предмет. И общо взето разгледахме университетите, набелязахме няколко в България, въпреки че аз се, се бях оглеждала и в чужбина за възможности, но а, решихме, че родителите ми няма да имат възможност да ме изпратят в чужбина да подкрепят едно такова решение. И кандидатствах в УНСС. приехаме там специално с обща економика. А, Последствие завърших бакалавър маркетинг и магистър международен бизнес на английски язик, като в третата си година от, а, в университета започнах работа в Хилтън. И да, както виждаш, нищо особено вълнуващо и интересно, както споделихме по-рано, не се възползвах от възможностите, които ми предлагаше студентския живот от гледна точка на пътувания по еразъм или бригади, и да, не мисля, че има нещо особено интересно, което мога да споделя за този период от живота си. Но пък, според мен всичко това те е довело именно до сегашния ти живот. На мен ми е интересна темата за късмета и го забеляза малко при теб, тъй като си се интересува от здравословен я харесвам по-активен начин на живот и по- осъзнат начин на хране и това те довело до информацията за насекомите. След това пък това те отвело до това да търсиш такъв тип програми. Срещнала си това приятел два дни преди най накъде ми там си разбрал за себе и всичко следва. А, сигурен съм, че има много хора от любимец, които са си останали там или... Доста до голяма част от моят випуск, може би 95%. Което е супер, всъщност. А, хубаво е, важно е в малките градове да остават младите хора и да, да се развиват там. Въпросът е доколко, оставайки в малкия град, ти имаш възможност да имаш един начин на мислене, който е градивен, който е инициативен, който е съзидателен. И тук по-скоро имам резерви. А, така че от гледна точка на оставането в малкия град, поощрявам. Определено, но а, дали, възможностите за това да изградиш един начин на мислене, който е продуктивен за теб и, и, и за средата, и реално се опитваш да правиш неща, които са отвъд а, твоята градинка, за мен това е нещо, което много липсва в малкия град. И Креми, по какъв начин може да се променя? Аз съгласна, аз съм израснала в Кузово и... Не смятам, че средата е продуктивна, но след като се преместих в София, не бях от най-общителните. Може би с учениците ми, след това с студентите ми, не бих казал, че са допринесли за моето развитие. След като започна да слушам подкасти, ми се отвори съзнанието и намерих това, може би, което съм търсил. Та, да, по какъв начин може да се промени създаването на ролеви модели или положителни примери за развитието на такъв начин на мислене в малките градове? Абсолютно. Си прав, че има нужда от повече ролеви модели, нещо, което по мое време със сигурност нямаше. Ами, когато Able Mentor, програмата ни, менторската ни програма за ученици от 10-11 клас, успее да стигне до малките градове и успее в тази възраст, в която ти не знаеш на къде да поемеш но получиш възможността да работиш с ментор, който има житейския професионален опит, ако щеш ментор от големия град, който да ти даде, да ти отвори съзнанието за всички възможности, които средата предлага, а, за мен това би имало абсолютно живото преобръщащо значение в живота на младия човек, и със сигурност, ако има как и от по-рана детска възраст да се... Така, хора да се образоват за това, че трябва да мислят извън а, собствената си котика и да търсят неща, които са им интересни. Истината е, че в малките градове голяма част от младите хора са изключително инертни и те много рядко проактивно се събуждат за това да потърсят нещо извън себе си, което а, така, да хване, да привлече вниманието им, да развие някакво ново умение от тях, или да ги предизвика за нещо. А, това определено е нещо, което забелязвам. И тук българското образование е може би най-силният инструмент, който би имал роля в едно такова личностно изграждане в една по-ранна детска възраст, макар че именно програми като Able и други, които служат като извънкласни занимания за децата, всъщност, може би, бидейки отделени от образователната система и от часовете в училище, по някакъв начин се идентифицират като нещо различно, нещо което може да е полезно, интересно и изграждащо за младия човек, нещо което да го привлече и да го накара наистина да вложи повече от себе си и да постигне някаква своя цел, защото това е и всъщност смисъл на програмата, да помогне на младия човек да постигне своя цел в рамките на 3 месеца с помощта на ментор. Тя може да бъде в посока-кариерно ориентиране, или може да бъде реализирана на бизнес идея или на социална кауза. Всякакви са идеите на учениците, които влизат в програмата. Много от тях влизат точно с идеята и желанието да се разчупят малко повече, да добият увереност да говорят пред хора, да се научат как да структурират. Как да презентират идеите си по-добре, така че от среща да има по-голямо разпиране и хората да кликват на техните послания. Или как да водят бизнес комуникация, защото такава тема като бизнес комуникация има хванала вниманието още в 10-ти клас. Има всякакви идеи. Наистина, ако за мен една огромна цел и мечта би била програмата Able Mentor да може да достига до... До градове като любимец, до села. Реално ние от 2019 година я организираме онлайн, именно за да можем да достигаме до населени места, в които няма как да се организира физически или е много трудно. Не сме намерили партниращи организации. В момента сезон 18, 18 който стартира, ще се случи в Благоевград и Казанлък, освен в София, разбира се. И ще имаме онлайн издание, което в което се включват и деца от села, включват се българи от чужбина, като ментори, което е много ценно. Но, за съжаление, ни липсва мащаб. Тъй като, както вече ти споделих, колко прецизно организираме и съблюдаваме изпълнението на една програма като Able Activator, където участниците са между 20 и 35 годишна възраст, Нивото на внимание и прецизност към една програма, която работи с ученици и с непълнолетни, е още по-голямо. Екипа е огромен за това да така, обгрижи нуждите на 100 ученика в София. Отделно имаме онлайн двойки. Имаме и по другите градове също двойки, които работят в Казанлък и България град, където местните организации вече търсят ментори и по-скоро при тях е отговорността да съблюдават всичко да е наред. Но ако искаме да правим сезони с по 1000, 2, 5, 10 хиляди деца, нали, първо пред нас е предизвикателството и от самото начало, още от 8 години се прави тази програма, всъщност вече 9, а, нали, да възпитаме менторството. Като концепция, като култура, като начин на всеки, стигнал до някъде в развитието си професионалист, да върне обратно към, към детето, ако щеш, към а, себе си. А, когато си бил в 10-11 клас, когато най-много си имал нужда, някой по-голям от теб, но който не е загрижен за бъдещето ти, родител или учител, да те хване за ръка и да. Да ти покаже а, един нов свят, който а, така да отвори кръгозора ти и да, да ти зададе правилните въпроси, така че ти да познаваш много по-добре себе си, много по-добре силните си страни, и да знаеш много по-рано да си говориш на въпроса, кое е твоето нещо, може би. Но да, може би, не знам дали и ти би споделил същото, но по мое време, преди 15 и повече години, нямаше такива инструменти, нямаше такива програми. Разчитахме на своите родители, че те знаят по-добре от нас, кое е перспективно и кое е добре да обмислим като професионален път. Така че, за мен, е Able Mentor, когато стигне до малките градове и села в по-голям мащаб, тогава можем да видим действително голямото въздействие от програмата по начина по който търсим да го осъществим. Ние като гледам горе долу сме на сходни години, аз се здобих сравнително късно с компютъри. Основните игри при мен ми бяха навън и не успя да се привържа толкова много към компютърата при теб. Какъв беше процесът за да ги обикнеш? и след това бизнесът ти да се върти около това, първия. А, значи, за да ги... Ме то стана е интересно, защото реално компютърните игри, това ще звучи странно на по, по- моите същатели, защото не съм че е така сега, но те възникнаха като социално явление. Защото номер едно нещо бяха в компютърните купчета в квартала. И тъй всичките ми приятели, и за да се видим с приятели и всички други хора, бяха около компютърните клубове, в компютърните клубове. Никой нямаше компютър в къща тогава. Uh, в първоначалният им бум. И, и, да, и почнахме да живеем в компютърни клуба. Там си кафето, там бяхме от училище, ще бяхме в компютърни Дори без да играеш, ще си в компютърния клуб постоянно, нали? Та реално, досега с компютрите или любовта към компютърни игри, със сигурно започна с по социален начин, което е малко странно, нали? На фона на това, нали, което принцип да говори. И реално се случва, да сега няма, няма, спор. Оттам тръгна uh, и постепенно аз, може би, съм бил на 5-6-ти клас, някъде на 12, приноса ми, когато имах първия компютър в къщи. И, и, тогава вече постепенно почна всеки си цъка. Но... Но да, успяхме да го съчетаем. с при играх страшно много компютърни игри като тинейджър. До момента игра не малко компютърни игри. А, но винаги ми е било важно и до някъде мога би, това е много силно приятелство, което Uh, имахме с тези мои приятели и постоянно искаме да се виждаме и след училище. Винаги сме и спортували заедно, играеме в футбол или подобни неща. Uh, или пък след това ни вълна, че толкова по спорта, повече да ходим по купони и подобни неща. Винаги е било някакъв приоритет, нали? Успяхме и двете да ги правиме, но играхме с страшно много компютърни игри си правихме всички други нормални неща, според мен, тинейджерски. Аликас, виждам, че има и разделение на компютърните игри, които те водят към социален начин на живот или досег до нови приятелства. Аз съм играл спортните игри, които са били тогава само синглплеер и не съм изградил такава връзка с другите компютърни играчи. Ти пък играш противоположните StarCraft. Да, аз играя... Аз, при... значи, Нали, аз основните игри, които играя, са игри по 20-25 години. Пробвам време време нещо ново, много кратко. И това са... Не играя игра StarCraft Brood War. Нали, това е първият StarCraft. Heroes 3 и а, Diablo 2. Сега вече Resurrected. А, при Heroes и Diablo те си изцяло нали, синглплеер е фокуса. Тали има някаква възможност за социална елемента, но той не е толкова а, водещ. И а, да, докато при StarCraft тя е силно състезателна игра. Нали, а, тя е индивидуална отново, но играе срещу друг компонент. И е много силно състезателна. Там е, там е някаква друг, друга мотивация и тригъра. Там е... Компютърните игри дават едно нещо, което е реалният живот много трудно го дава. Което е да имаш много измеримо подобрение, особено когато... М -м... Нали, тя при всички компютърни игри са е, такава система, която ти дава веднага обратна връзка. Но в състезателните компютърни игри... А... Можеш много структурирано да имаш градивен подход и да видиш, че се някакъв момент си подобрил. Нали? Това животно много трудно се постига. И е нещо, което всъщност аз осъзнавам и а, го казвам и на хора, нали, кои които сега се занимават с предприемачество, че е много важно да събираш това нещо да си го взимаш и в живия живот. Тоест да, да разбираш, че нещата са а, градивни и постъпкови. И някак си взимаш обратна връзка и я знаеш, че си по-добре от преди това, по една или друга форма. Защото не винаги е толкова ясно в живия живот. А, нали. А, но да, компютърните игри, тип, тръгнали с другия вторичния въпрос, нали? Друг тип жанри игри, които аз обожавах като дете, бяха Quest игрите. А, те реално 90-те беше много интересни, защото нали, тогава всички бяха някакви ужасни щайги, компютрите. И реално а, причината 90-те годините на Quest игрите беше, че просто а, огромна част Quest игрите бяха много красиви стил скринове, върху които има много малко интерактивност. И това можеха тогава ще видеокарти да го постигат и да изглежда окей, okay. докато всичко, което беше реално динамично и реал тайм, изглеждаше супер дървено и на пиксери. И затова игри като Мист, Ски за Маура изглеждаха толкова брутално тогава и бяха с много, супер много привърженици. И, а, и аз страшно много ги играх. Да, всъщност, да, те реално бизнеса ми, а, нали, също това, с което се занимах. Сега ли те разказвам? Те разка, Добре. Да, да нали, прескачвам малко от темата. А, да, дали също преди вече 10 години със стартирахме с мои колеги и парите Escape Style в София, в България, през 2014 година. Е, 8 години са. А, от 2013 събрахме екип, от 2014 ги стартирахме. Но ключовият момент, който беше, в който аз разбрах, че има подобен тип стаи, които първо имат такива начинки в Унгария. А, и го разбрах там супер случайно в някакво списание, в някакъв самолет. Но ключовият момент, кликването, беше между това, че като разбрах, че има такива escape сета, беше някаква статия, дори не толкова добре написана, ставаше ясно какво е. И аз като си представих тия стари квестове, и че могат да я на живо и някой да играе такива квестове стари на живо, това беше момента, в който казах, това ще е Нали. според мен, то бекграунд от тия квестове беше много водещ, за да има точно тази игра, идея толкова много да ми хареса, да си я представя, да я визуализирам и да трябва след това да, му... да ме мотивирам мен, да мотивирам други хора и да започнем да го направим реално. Така че да, тук има много пряка връзка между опитът ми с компютърните игри и това, което започнах като бизнес а, някакви години по-късно. Да, ти си друг пример, че компютърните игри могат да бъдат а, страшно полезни според мен а, не е правилна концепцията на обществото, че с изцяло загуба на времето може да бъдат и социални дейности, на тихромна идея за бизнес. А, Станислав Чакров и Краси Михайлов от Aesthetic by Science са ми разказвали, че те си играли също игри, които изисква развитие, което ти сподели, че веднага имаш... А, резултат от това дали вървиш напред. И това са го приложили в живота си постоянно да се развиват, както в компютърните игри. Една стъпка назад, преди да продължиш за декстрофобия. И всъщност две. Добре, нека бъдат три. Ние в предварителния разговор си говорихме, аз чух при участието ти при Георги, че си казва, че по това време не си бил с предприемчив характер, но не успяхме да определим предварителният разговор, дали е било така или не. Да първо какво визираш под предприемчив характер, за да определим е... не. това първо? А, ами сега, откакто си говорихме и преди малко и се замислим самия, какво е това предприемчив характер, и почвам все повече да си мисля, че явно това нещо може би някакси се изгражди, просто е начин на мислене, който в един момент, като много пъти се случва, и да го развиеш. Нали? За мен предприемчивия характер би било а, първо да разглеждаш генерално нещата като проблеми, да идентифицираш някакви проблеми и да намираш някакви решения, си готов да ги приложиш възможно някакси, по някакъв начин бързо, итеративно да пробваш да тестваш. А, това, което най вероятно си мисля, аз като самия преди, когато си говорихме с Жора, е, че а, идеята беше такава с партньорите ми, с които стартирахме тогава, декстерофоби, не бяхме студенти в университета, с повечето от тях, някои от тях не бяха а, от квартала приятели. А, и с студенти от университета, ние, нали, това ще темата, с която ще си говорим, нали, пиехме бири. <laughs> Постоянно това да, по време на лекции и неща. Но с имахме някакви идеи, но ние ще не правихме. А, uh, тоест, ние си пиеме бири, ти, но с си, си говориме там книги, игри, искаме дигитализираме някакви други неща, всякакви неща, но нищо не правихме. Така че, uh, от тази перспектива, нали, и това според мен в някакъв момент се развива. Това, което направих, когато разбрах за тези неща в Унгария, а, е, че страшно много си изкепти на идеята и, и реално това мога ще че тя от тема. Но идеята ми, че като се върнах тук в България, аз не им казах на тези моите колеги, отидах записвания за едно състезание за предприемачеството, беше сигурно първо така в България, това е било 2013 а, и тя, когато ни одобриха да излезем на сцена, буквално два дни по-рано им казах. Така че вече се замисли, нали, мога би си нещо предприемчиво в мен, за да направя тази стъпка, защото все пак тя беше някаква ключова. Но определено после, в последствие, като 7 години управлявах компанията и ние през нея сме извадили поне 10 отделни като продукта и всякакви други дейности сме имали, буквално 4-5 звена бяхме разделили в един момент компанията в един момент, когато започнем начинът ти да мисли по такъв начин и да видиш някакви възможности и ти дали да имам, предоставиш някакво решение, в момента, примерно кажа на последните две години, не се занимавам пряко със собствен бизнес, но този начин на мислене страшно много ми помага, тъй като в момента обучавам хора, които са бъдещи предприемачи. И виждам как те са изумени понякога, колко бързо влизам в техните обувки, виждам много базови неща, които най-вероятно са проблемните точки. И една или две стъпки, с които можем да направим нещо конкретно и реално, за да го подобрим. Т.е. да направим една продажба другия месец, нали? или нещо от сорта. И този тип мислене, според мен сега страшно много ми помага, когато то, нали, буквално на година се сблъсна с точлижди бизнеса, на които се опитвам да бъда за някакъв времето ментор да им помагам. А, сега със сигурност ми помага и... Нали, за себе си по-малко го прилагам, но причините са по-скоро, че в момента не търса такъв тип предизвикателства. Нали? ще си на и наскоро са някакви... Нали, Тот има някакви идеи, направих някакви опити и така нататък. А, просто в момента може би не търся да това да имам собствена компания. Но бих казал, че да, това по-скоро, по при мен се развил като рефлексия и инстинкт, нали? Да, като виждам някакъв проблем, да рационализирам много бързо, без да е прерационализиране, защото тогава губиш някакъв ключов момент, нали? А, и да, и да... Мисля за някакви решения, практични решения и най вече да си карат пари, нали, снизим защото нали, това, това ме е просто така ми беше куловката в моя си компания и в един момент, нали, мисля, всичко представя перспектива и успявам да го правя добре за други хора, което би трябвало да значи, че, за себе си, почна да се справя в един момент. Али какво от двете, ти доставя по-голямо удоволствие да менторстваш или ти да си човек отговорен за идеята и ти да движиш бизнеса? Тук е много то момента. Той е много свързан с първият ти въпрос, който ми зададе за различните режими на работа. А, днеска се видях с една моя а, бивша колежка. Тя продължава да оперира скейп стая на територията на София. Ще стигна до там наличния при кран за закрихме нашите стаи. А, и, и с нея точно това си говорихме. А, аз обожавах създаването на Style. Тоест творческия процес и после чисто физическия, тъй като е много мултидисциплинарно, както творчески, защото пишеш някаква история, после това го превеждаш през някакви пъзели, предизвикателства, тяко трябва да ги създадеш, те са от електроника, механика, интериорен дизайн. Целият този процес беше а, супер готин и интересен. Реалността обаче е, че част 7 седемте години, в които работих по компанията, Моите парите две по-активни пряк съм се включил в тези дейности. В другите постоянно съм се включил и съм бил водеща фигура и в тях, но 90% от времето ми е било заедно с други неща. Тоест 90% от времето аз трябваше да продавам, да търся да финансиране, да се занимавам с маркетинг, да управлявам служители и всичките други неща. Така че, нали, ако... И това е много такова. Това се случва постоянно в много бизнеси. Нали? Реално аз исках да правя Escape Style да правя пъзели и да правя игри и да създавам, а 90% от времето правя тотално други неща, които реално не са ми толкова приятни. Така че, ако можех само да си правя игрите, <laughs> ще да е супер и мога, това ще да кажа, че ми е по-интересно, но като знам, че и това е истината, бизнес е другите 90% от нещата. И, и, от тази гледна точка мога би сега ми е по-лесно, като аз не трябва да правя другите 90% от нещата, аз казвам на някой друг. А, ти трябва да правиш 90% от нещата. Ми е далеч по-лесно и приятно на този етап. Това нали? А, от време на време, да, нали, сърбиме, както се казва, нали? В смисъл, а, няма да се отлива, нали, в някакъв период, краткосрочни и средносрочни, отново да започне някаква нова дейност. Просто, но то ще стане със сигурност най вероятно ли го стана на такъв супер естествен път и нещо, което не са супер много ми скефи и някаква конкретна идея и видя, че аз чувствам окей okay, в момента да го поема. най вероятно ли стигне до да там. Но по-лекото и по-приятното е да даваш къл на други, някакво се вършиме, в смисъл аманното хора да дадат само кълно, но е факт. Реално е абсолютна почивка нали за, за мен като бивш предприемач в момента да давам акъл на някакви предприемачи, но гледам да съм им полезен максимално, не само да си почивам. Сигурен съм, че си достойен, защото там а, такива организации като Able ти гласуват доверие, ти водиш програми в Base. Алик, аз съм чувал, мисля, че много е голям процента вероятност вече втората, третата и след като си има успешно реализирана първа, да бъде успешна такава. Забелязва ли си го и ти това нещо и това да ти дава увереност, че с каквото се захванеш в бъдеще ще се случи? Много е логично. Смисъл, буквално се школоваш научавате пазара, нали? В смисъл, м много включително, нали, ние в тези 7 години, които управлявах за сърфовия, ние самите, спрямо това, което в началото правихме и това, което правихме в края, нали, качеството и резултатите бяха драстично по-добри, нали? А, тъй като вече последните 4 години ние имахме Team Building агенция, работихме с маркетингова агенция, за да правим кампании, а, имахме продова игра, имахме градски квестове, всеки един следващ продукт, който сме правили, сме правили с много по-голямо качество и, и, реално, ако повечето от тези отделни продукти, ако ги бяхме извели като само отделно нещо, върху което да се фокусира екипи, най-вече ще да бъдат успешни. Един от проблемите в декстрофобия беше, че всички сега ги правихме заедно и те почти всички бяха като спасителни пояси на основния ни продукт, нали? А, предполагам, че в това ще се добавя малко повече. А, но да, това е, това е истината. Нали? Тук има един друг момент, нали, че включително например, нашата предприемаческа програма, която в момента ръковода. А, първите инвестиционни фондове тук в България и Леван Ланч които бяха финансирани през Джереми тогава, сега е Европейския инвестиционен фонд. Огромна част от перспективите, защото всички тези пари са или в случая на програмата, която ръководи Фундация Америка за България, или европейски средства. И тези пари се инвестират с много ясното осъзнаване, че най-вероятно тези проекти, които се инвестират на първо ниво, те по-скоро отглеждат първо поколение предприемачи, които може би най-вероятно не с този проект, а с втория, с третия, може би ще успеят. И това, това, това беше много ясно осъзнато и всякакви критики, които според мен има обоснование или не, към голяма част от фондовете, а, трябва да взема това нещо в предвид, защото това се, това се пропуска. А то е ясно. Нямаше и кой. Това е само хора, никой никога не е правил нищо и всеки прави е за първи път, той аз е лично нали? Но може би за втори, трети, да имаш е този образователен и сендбокс момент, който според беше много а, полезен. Но да, лойката е такава, страшно много се научаваш. Мисля, сега аз съзнавам, че съм според мен успявам в някакви аспекти, аз съм много полезен на всички други предприемачи, които са в програмите ми. И всичко това е изцяло директно взето от прекия ми опит. Нали? Аз споделям само неща, които са от прекия опит. Тоест, аз явно там съм ги научил тези неща, защото нали? и явно хората им звучат логично да им че нали? правят някакви неща, които аз им давам акъл и, и дават резултати. Така че, да, по-скоро. Това е единствения начин за предприемачество. Нали? Всички има включително нашата обучителна програма, университетски програми. Те са. Те могат да те мотивират, да те надъхат, да те бутнат ти сложат в някаква среда, да ти да дадат момент на мотивация, да чуеш А и Б на някакви теми, продажби, предприемачи, на, на, маркетинг, но ни, нищо, нищо друго. Единствено, което реално ще научи един предприемач, е да почне бизнес, да почне да се бъхти и да види как става и как не става. А, така че да, те са си скарли, една... като си направил пари си бизнес, си успял или не, това са много относителни неща, това ти е като бакалавъра, нали, втория бизнес може да като магистратура и PHD, нали? после вече може да правиш бизнес. Не знам. Някои хора, разбира се, спят и от първия път, но това е заради това, че ти вътре съмия е бизнес се учиш постоянно. Едно от нещата по-екстремни, които могат да се предприемат е дълго пътуване сам с себе си с мислите си. Ти си бил с баща си Тео, но немалко малко част от това, което разбрах, си разсъждавал върху живота си. Та... Първо ще ни преведеш ли накратко през Сантьяло. Аз ще оставя участието ти при Креативен живот, при там също засягате темата. Да. Да. Да не се повтаряме дословно. Ами, какво да ти кажа, Сантьяго, Сантьяго де, де Компостела, нали, пътя на Свети Яков, Сейн Джеймс Езуей, не един път, това са много пътища. И той е едно към едно спрямо реалния живот, спрямо това, което е живота, нали, потока на живота, ако си чува за, за това определение. Всеки един от нас е в един поток. Независимо дали този поток е вкъщи работа, работа вкъщи детска градина и Някакъв такъв триъгълник или е нещо друго, което всеки един от нас си е избрал. И това е нещо, което, баща ми се беше запалил от, може би, преди 10 години. И от горе-долу тогава беше за него Дай да го направим заедно. И аз не усещах, че е момента. И така си минаха много години. Докато в един момент не ми не ми скристализира, че, което беше миналата година, по това време, горе-долу, когато, да, по това време, когато реших да му подаря едно билет за Барселона, и му казах, нали, тръгваме, мисля, 30 април, София-Барселона, и оттам трябва да сме след това във Франция, и поемаме по, <clears throat> по пътя, който всъщност ние избрахме да поемем по, както вече споделих, те са много пътища, но, един от основните маршрути е тъй French Way или Френския път, който започва от едно малко селце сен жан Пиедепо. де Във Франция, което е на почти на границата, можем да кажем, между Франция и Испания. Първия етап са едни 25 км през прохода на Наполеон и Пиринеите, които след като ги минеш, вече си в Испания. И оттам вече продължаваш още 780 км до Сантьяго. И съм изключително благодарен, че го направих това нещо, защото ако в момента ме питаш, ти можеш ли да си вземеш един месец, сега или до година, или след две години <съща> да го направиш, <съща> отговорът ми е не. А, и съответно, времето и конкретния момент, в който го направихме, който беше целия май месец на тази година, беше изключително правилен за всичко, което ми се случи в последствие след това и продължава да ми се случва. Това е нещо, което е като пътуване към себе си. Ти вървиш и вървиш и вървиш, и сещаш хора. Изправяш се пред... срещу себе си пред себе си, всичко те боли, ментално те боли, физически те боли, Ам... и въпреки това продължаваш да вървиш и да си част от този поток на живота. И както продължаваш да вървиш и всичко те боли, в един момент започват да се случват едни магични неща, отново къде на късмет, къде на нещо друго, които те карат да се чувстваш щастлив и всъщност разбираш, че това е една умалена проекция, един умален модел на начина по който си живеем в живота, което беше много силно осъзнаване, докато бях там. Също времено с баща ми цялата ни комуникация, динамиката между двамата, караниците, споровете, изслушванията, разговорите, приемането като огромна част от цялото това приключение, в пътя към себе си, уроците за мен самия, за... защо съм по начин по който съм, как гледам на живота, как гледам на нещата, които се случват около мен, как ги интернализирам и през съзнанието през мозъка към, към душата и, и обратно, ако щеш. След това, докъде е са границите на тялото ми, това, че се разболях на втората седмица, всичко ме болеше, бях готов да се откажа, всъщност продължих заради баща ми. И, и всички тия лимити, които всъщност са в главата. От там започва всичко. Но съм говорил с хора, които са правили коме-мине, където е много по-тежко от физическа гледна точка. Там правят, доколкото знам, по 30-40 км на ден и ти за, примерно, за две седмици, може би си го минал целият маршрут, докато ние правихме по 25 км на ден, понякога 30, но най-често 22-25 всеки ден. Сравнително равно, не си в планината, не си на билото или нещо от сорта. И хората, с които съм говорил по тази тема, които са го правили, са го разделили по един за мен много правилен начин, че коме ми не е мине физическо. Изцяло. Там са твоите физически ограничения и лимити като човешко същество, докато камино е ментално. Играта там е тотално ментална. И всъщност осъзнаваш, че двете неща са изключително свързани. Че всичко, което ние мислим, веднага резултира. И когато живееш в, а, в една такава среда, която е камино и си в потока на живота, и си изчистил начина по който мислиш, да кажем, Ам, под изчистил визирам, че си се отпуснал и си се дал вече на, на целия този път, това, което ми направи впечатление е, че една малка негативна мисъл, която задържа за повече от няколко минути, и я мисля, и я премислям, веднага ме удреше в някъде по тялото, което най-натоварената част от тялото ми, това бяха краката и съответно раменете заради раницата. Но най-вече краката. В смисъл, веднага ме удреше в краката. Скараме се с баща ми, примерно една сутрин, нещо се скарахме, имахме някакъв спор, аз си го държах това нещо в себе си, половин час по-късно, бам, контузия. Болки замисля се нещо за работа, за личен живот, каквото и да е някаква негативна мисъл, задържение малко повече, бам, веднага резултира някъде в, в краката. И се замислих, че това го прави всеки един от нас, живейки в това прекрасно, в кавички и не в кавички място, наречено София или който където живее, в, в а, където, да, където ни слушат хората, но заради това, че ежедневието и града ни е засмукал по такъв начин, ние не ги осъзнаваме тия неща. Не осъзнаваме как си вредим само и основно заради начина, по който мислим. И това беше огромен, огромен, огромен урок за мен. Защото всяка една негативна и отровна мисъл буквално, буквално те удря на, на физическо. И метода за не знам, премахването или да не мислиш за тях. О, още търси отговор на този въпрос. Много добър въпрос. Още търси отговор за него. А, на него. Здравословни практики като спорт, медитация е нещо изключително полезно за, за всеки един човек, който може да, да ги практикува тези неща, но дори тъй като знам, че много хора, примерно, им е трудно да медитират и, и това нещо е предизвикателство, спорт във всяква, в всяква, форма, за да можем да се грижим за, за, за телата си по възможно най-адекватния и най-добрия начин. И едно огромно нещо, което за мен е изкуство и аз не мога да, съм, не мога да кажа, че съм най-добрия пример – в това отношение или че съм го, че го прилагам на 100% и това е изкуството просто да пуснеш. Едно ти да се пуснеш на живота, второ да пуснеш целият си ментален товар. И на, на камино сещаш много хора от цял свят с всякакви пром, а, проблеми, премеждия, предизвикателства в живота им, и виждаш, че всеки носи различна раница. Има хора, които носят а, 5 кг раници и съответно имат а, 30 кг куфари, които се возят от едни ванове, за да могат те да имат свежи дрехи и така нататък. Има хора, които носят 20 кг раници през целия път. Има хора, които носят 7, 8, 9 кг раници, като мен и баща ми. И всъщност това няма никакво значение. Защото най-важната най раница, която носиш е менталният ти багаж, с който отиваш там. И всъщност най-важното нещо е какво правиш с този ментален багаж. Дали си го носиш с тебе през цялото време или започваш да го разтоварваш и да го пускаш. А под uh, разтоварване и пускане, това което uh, сподели при малко да... Се оставиш на живота на течението на действията или споделянето с някой друг. Всичко, всичко това. Абсолютно. Като човек, който принцип му е трудно да пусне контрола, както вече споделих, и изобщо за мен, като концепция това да се пусне по течението, никога не е съществува. Аз лично вярвам, че съм стигнал до там, до съм стигнал. Постигнал съм някакви успехи. Колко са големи или малки, няма значение. Това са си моите успехи. Аз съм щастлив от тях. Но те не са резултат от това, че аз съм се пуснал в някакво течение. И това е течението на живота. Това никой не съм го разбирал. Независимо, че съм получавал не един и два пъти съвети за да го направя. Но когато го изживях там, видях, че... Живота може да е много по-лек, независимо какво ти тежи. Дали е физическо или ментално, или каквото и да е. Наистина живота може да е много по-лек. И че клишето, че ние си го правим сложно, всъщност не е никакво клише, а е 100% истина. И кое всъщност прави ментално предизвикателството на, на камино, не е толкова физически? Монотонността в един момент, преди да достигнеш до нея менталния багаж, с който отиваш там, всичките ти проблеми, всичките ти демони, ако щеш са събрани на едно място в главата, и ти като отидеш и започнеш да ходиш и влезеш в потока на живота там, или те наречения път, Елкамино, и тия неща започват да излизат. И ти осъзнаваш, че има толкова много, което си задържава за себе си вътре. Това съзнах за себе си, но говоря по ти, защото всеки е там с различна цел. Запознах се с един французин, който, за който това беше 8 или 9 камино. И всъщност а, на всеки няколко а, километра той спираше и, и палеше една цигара марихуана. Което за, за мен беше... Какъв е смисъл от това нещо? Ам, но той ми каза, че на, на, на поредната ни едно такова разминаване аз останах да поговоря с него. Това, което се оказа, че той има изключително тежък живот в а, Франция, че злоупотребява с различни вещества, когато си е вкъщи и че Камино за него е един, една, едно спасение, в което примерно той е само на гледа да е на максимум една цигара марихуана на ден, което за него е огромно постижение. Това примерно като за един алкохолик, нали, да да намали или изобщо да махне или примерно да преди да елиминира изцяло алкохола, да мине само на една бира на ден. И поне аз така си го сравнявам. И за мен това беше, първоначално го осъдих, ако трябва да бъда честен. В следващия момент си викам, кой съм аз да го съдя, то човек? Това нещо работи за него. Дали той е създал някакъв ескапизъм от това да избяга от, от себе си, от живота си, защото той е в тази изолирана среда един месец и след това се връща. И за мен по-важното е, когато се върнеш, какво правиш? И ако не направиш никаква промяна, и ако живота продължава да ти бъде тежък, и ако не можеш да продължиш потока, в който, си, в който си бил в камино в живота си, да го репликираш под някаква форма, каквато и да е било тя, си се провалил, но това е моето его, което ги говори тия неща. Всъщност, дали си се провалил? Не знам. Всеки избира своя път и работи по това да не съдя. А по-скоро да... Окей. Това е по този начин по който е. Това са изборите, които този човек е направил. Дали те са позитивни или негативни? Не знам. Дали това работи за него? Очевадно работи? Нямам какво повече да кажа. И така. И това беше един от, от тези примери, за които всъщност видях, че камино е за, за, за всеки, но камино не е задължително да отидеш там в Испания и да го вървиш това. Камино може да бъде и тук, камино, твоето камино може да бъде и коме мине, а може да бъде и в идеалния вариант избора, който правиш за всеки един ден от живота си. Как да го живееш? С кого, къде, правейки какви неща. Защото едно от нещата, с които, за които като тени много говорихме с баща ми е как са минали, примерно, последните 30 години от живота И че човек си умира да е на 20, на 30, ама вече няма как да стане. И че от тогава до сега буквално е като някакъв сън, нали? И тъй като аз съм в, в този етап все още, се замислих, нали, окей? Ако следващите 30 години, например. Какви биха били? Ако продължавам да правя нещата, които правя, или ако започна да правя едни неща по по-добър начин. Отговор е не знам. Но съм с позитивна нагласа. И кои са нещата, които промени за себе си в ежедневието, след като се върна в Камино, като не коментираме. Важните фактори беше да. в да. маркет старт са ви придобили? Приемането. Приемането на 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 всичко и на, и на всеки. Или сега, ако ме питаш дали е 100% приемане, не е още, не съм там. Не се имам за някакъв извисена личност, която нали, вижда всичко и казва, окей, това е каквото трябва да бъде, но но това приемане на... Че някои неща просто да, трябва да са по начина по които са. Някои неща не трябва, съответно можем да работим и да ги променим, но има ини други неща, които трябва да прием. Има ини хора около нас, в живота ни, които също трябва да прием, такива каквито са. Защото не, ги, не приемайки ги, ние не се борим срещу тях, а се борим срещу себе си. Другото нещо, което започнах да прилагам, е все повече и повече да пускам контрола и да не се насилвам да правя някакви неща с рогата напред по чисто амбициозния начин, който винаги съм правил, защото аз винаги съм бил, когато имам една цел пред себе си, аз строя мостове, пътувам, правя неща, за да я постигна. В един момент осъзнах, Камино на накара да осъзная, че ако има нещо или някого, който е там, да, мога ли да, да го достигна 1000%, но трябва ли наистина да го правя? И трябва ли да бъде с това напъване и бутане спрямо това просто да, да пусна и да видя как ще се случат нещата. И, и, това също ми е трудно да го прилагам, но започнах и съм в началото на този път, след 3-4 години, ако ме поканиш отново, ще се радвам да ти го пак, ще ти кажа какво съм научил. А себе си успя да приемеш тело? Но, много добър въпрос. И да и не. И да и не. Това е част от, може би основната част от този път към себе си, в която ти идват всички тия страшни и хубави неща. И най-вече страшните, защото на и хубавите на всеки, всеки може да приеме хубавото. Но по-страшното и по-черното се приема една идея по-трудно и... и казвам и да и не, защото аз съм все още по този път. Ходя по този път на 100% у себе приемане. Трябва да дам някаква оценка на колко процента съм там. Често казвам, би им било трудно. Не знам как да ти отговоря на този въпрос, който аз сам си задавам, но знам, че вървя по този път и, и че става по-леко и по-добре.